Слава Богу, че съществува училището, че да може човек да получи онези първи основни знания, които са необходими за разбиране на отделните явления. Такива основни знания са: че реките винаги текат от изворите към устието си. Само че забравих кое от двете беше изворът. Началото на реката или края? Някой може ли да ми припомни? Да! Точно така! Правилно! Устие е мястото, където реката се влива в море или езеро. Браво, деца! Благодаря ви за помощта! А знаете ли, че Земята е толкова далече от Луната, колкото Луната от кое? Колкото Луната от Земята. Да. Ами, да, естествено. Това е лесно. И че планините са по-високи от долините. И още много други подобни, все така полезни знания. Към тези основни знания спада и това, че Земята е кръгла като топка, че се върти като луда, премятайки се акробатически по всевъзможни начини. В това се опитваше да ни убеди учителят ни по география. Така, ученици, първо доказателство, че Земята е кръгла, е това, че Луната, Слънцето и всички небесни тела са кръгли. Следователно и Земята винаги трябва да бъде кръгла. Така, представете си, че пътувате с кораб и се появява сушата. Какво най-напред виждате? Разбира се, върховете на планините. И обратно. Ако сте на сушата и се задава кораб, какво е първото нещо, което ще видите? Сретене, ти виждал ли си море? Не съм. Представи си море и кораб, който още не се вижда. Представи ли си? Представих си. Какво ще видиш най-напред от кораба? Дим, учителю. Дим.
ще видиш дим, ако кораба дими. Ами, ако не дими, по какво ще познаеш, че това е кораб? По свиренето на свирката. О! Така, ще продължим следващия час. Не. Кажете ми честно, какво означава това? Все едно аз да тръгна от първи клас, да вървя и след няколко години да се върна пак в първи клас. Не, благодаря. Свърши междучасието. Пак започва часът. Сретене, ела тук. Ела тук. Ученици, днес ще се запознаем с Слънцето и неговото влияние. Застани тук. Ако Слънцето огрява дясната страна на Сретен, от тази страна е тъмно. Така ли? А ако Слънцето огрява лявата му страна, то тук отдясно е тъмно. Да си представим, че тръгваме на пътешествие и тръгваме от Сретеновия нос. Вървим, продължаваме да вървим. О, какви мръсни уши! И тази коса. Продължаваме да вървим и стигаме до същото място, Сретеновият нос. Учителю, а какво е Северния полюс? Така, сега ще ви обясня за полюсите. Това тук е Северният полюс. Тук е вечна зима. Тук нищо не расте. Ако нещо порасне, то е хилаво. Въобще, това тук е неизследвана зона. А когато веднъж един съученик ми разби главата, учителят ни го наказа много строго, за да се научи да не поврежда учебни пособия. Веднъж нашият учител ни преподаваше урока за затъмненията. Така, ученици, сега ще ви обясня за затъмненията. Те са слънчеви и лунни затъмнения. Ще ми трябва някой, за да ми помогне. Заповядай. Това е Слънцето. Някой за Луна? Застани тук. Сретене? Сретене, застани
тук. Това е Слънцето, това е Земята и това е Луната. Слънцето грее и огрява Земята и Луната. Но когато Земята е тук, където е Сретен, Луната остава в затъмнение. Разбрахте ли? Аз не разбрах. Какво не разбра? Сега разбрах. И разбрах защо този раздел от географията се нарича физическа география. Ето и друг случай в час по география. Гледайте! Ученици, сега ще ви обясня как се движат планетите в Слънчевата система. Слънцето винаги се върти около себе си. Разбрахте ли? Така. Земята се върти около себе си, но и около Слънцето. Около Слънцето. А Луната се върти около себе си и заедно с Земята се въртят около Слънцето. Нека да го видим. Ученици, още веднъж. Разбрахте ли сега? Това беше урока за Слънчевата система. В следващия час ще ви обясня за вулканите. Оле, мале! Какво ли ни чака тогава? Едва оцелях по време на урока на Слънчевата.